Здравейте и добре дошли в поредното издание на Идиоти търсят талант. Днеска ще разгледаме още няколко любопитни таланта, които ще се опитат да вземат първото място в това невероятно шоу. А сега нека ви представя и журито. Невероятният актьор Роман Махнянски, който има няколко Оскара във филми и има няколко Нобелови награди за откриване на болести на няколко лекарства. И неговия приятел. Жив си, нали? Да, айде, програмата ще бъде. А сега нека посрещнем първият участник. Здравейте, аз съм Петрол и съм най-лудия рапарист в София. Продавам наркотици на улица. Това ще го изрежете. Мисля, че съм най-готиният от всички готини, защото битбоксвам. Защото това е най-готиното, което може да се измисли в готиния свят, който има в готиното място в... Абе, ще се съдите. Мисля, че съм аз най-талантливия. Ще кажем в България. И тъй, заповядайте на моето шоу. Здравейте, хора. Представи се. Да. Аз съм Петрол. На 19 години съм и съм битбоксър. Така може да се каже. Защото съм най-добрият битбоксър. Добре, никой не го интересува. Просто почвай. Да, почвай. Да, битбоксвам. Добре, ще почна да битбоксвам. Да, добре, просто не ставаш. Напусни. Махай се. Да. Какво е? Какво е? Абе, върни тай камера. И сега запомнете, аз ще се върна скоро. Да знаете, скоро. Добре, както и де, сега нека посрещнем следващия участник. Къде е изходът, майка? Здравейте, аз съм Виктория и моят талант е да свалям момчетата. Смятам, че съм много добра в това, защото никой момче не може да стигне моята усмивка. Не мога. И... Бате, айде малко по-сериозно. И малко повече за мен и аз съм по-така... Буквално момчетата мога да направо набързо да ги взема и така. И обичам да чупя сърцата на момчетата и първо преди това да ги разтапя. Много върши. И така. Какво да кажа повече? Това е за мен накратко. И с едно ще си представя моят талант. Здравейте, аз съм Виктория и тук ще ви представя моят талант, как мога да свалям момчетата. Примерно ще ви задам въпрос. Какво мислиш, че... Да, ти. Какво мислиш, че се разтапя слънцето? Извинявай! От какво се разтапя снега? Просто малко лундика и нали разбираш... Да, и от какво? Слънцето. Ами, аз пък се разтапям от тебе. Да, при тебе да. Какво имаш на коленете си? Нищо. Ами, може да съм аз. И така, и това е накратко за моят талант. И няма да ви отделя от моето време, защото за вашата не сте достойни за него. И ще се отделям. Чао! Това ли беше? Поема да дъха пак да съм вършен това. Не се оплаква, нямаме други. Давай, ставай вече. Слушай. И добре хора, нека сега... преминем и към следващия участник, който е невиждан до сега. За първи път в тези сезони. Здравейте! Аз съм Уест. Wild West. Ходил съм на много места. Чужбина, морето, Джапане и още много. Тези сувенири, те са от враговете ми. Враговете, които
Не мога да им споменам името, защото са ми врагове. Мога да се отлича с много таланти. С това, че съм красив, с това, че имам перфектна кожа. Най-големият ми талант е езикът. Мога да говоря. Знам как погледнахте, дами. Мога да говоря много езици, като... Айде бе, какво смяташ бе, човек? Остимал ми. Сега, нека видим моя талант. Добре, здравей. Представи се. Здравейте, аз съм Уест. Wild West. И сега ще ви представя моите таланти. Добре. Талантът ти е? Първият език е български. Както виждате, аз го говоря много добре. Сега втори език. Това се нарича кикивански. Ползват го в Африка, за да се назовават по имена. Вие не го знаехте, но аз го знам. Този сувенир, той ми е оттам. Ами, не знам, разкажи някакъв език. Сега ще ви задам едно изречение с няколко езика. Добре. Аригато, please. Коничева. Мака. Кажи още нещо на някакъв друг език, не знам. Ти нали си знаеш много езици. А ти кажи нещо, защото само аз говоря. Езика ми се измори. Езика ми се измори. Минавам ли? Не минаваш. Съжалявам, ама... Това трябваше аз да го кажа. Не минаваш! За втори път няма да стане бягал тук. Това излишно. И така, дами и господа, поради липса на участници няма как да имаме победител. И за това се налага да приключим този абсолютно ненужен епизод. Благодарим, че гледахте. Мама ми казваше очи, аз не искам работа. И ти работа, мама. Чакай. Поне да кажи защо няма кой победителя? Няма победител, нали? Ти слушаш ли?